помогна да бъда спортиста, който винаги съм искала да бъда. Димо ми е помогнал много да повярвам в себе си, което за мен беше много трудно в по-голямата част от живота ми преди да го срещна. Неговия образ в моето съзнание е 100% позитивен и винаги когато мисля за него, мисля по много хубав начин. Не съм способна да помисля за него по някакъв негативен начин. Димо Бенев е роден през 1983 г. в град Бургас. Той израства в семейство на учителка по математика и баща научен работник в областта на химията. Преподавал дълги години в Бургаския технологичен институт. Наднорменото тегло и трудния брак на родителите му пречили да се социализира. Децата на неговата възраст играли навън, докато той обичал да се затваря вкъщи и да чете книги. Както при повечето деца с комплекси се случва, за да бъде забелязан, Димо се увлича по зависимостите. Често се сбива и създава само неприятности. Всичко това се променя, когато един ден в единствената фитнес зала в квартала, неговите съученици коментирали кой може да вдига най-много от лежанка. Как ги слушах какво си говорят, ме фана яд и си викам, аз ще дигна повече от него. Аз никога не съм дигал щанга в живота си. Никога. Обаче викам, трябва да дам всичко от себе си, някакво вътрешно усещане. Просто наистина има вътрешно усещане, колкото и налудничево да звучи, че аз ще дигна повече. Тежестта беше 50 кг и аз си викам, трябва да ги дигна поне 2 пъти. Стратегически подходих още тогава. Значи не сложих повече по-голяма тежест, а викам, ще ги дигна повече пъти от него. Се надъхах, така дадах всичко от себе си, направо не знам как се случи, дигнах 3 пъти. Криво, ляво, там, мъчение, обаче ги дигнах и всички те така ме гледат, вика как успя, викам аз съм як, нали, казвам, че съм як. И това ми стана толкова хубаво тогава, че реших, че това чувство ще го търся и занапред. През 90-те години в България мутрите са героите на времето и всеки иска да бъде като тях. Те са корави, респектиращи и живеят в обкръжение от възможности. А фитнес залите са мястото, където може да ги откриеш. Тогава бяха годините на мутрите бяха героите и всеки иска да е як, корав и така нататък. Аз въобще не съм си помислял, че мога да бъда като тях. И в един момент се решавам, че аз ще бъда като мутрите, ще бъда корав, ще бъда як, ще бъда голям и ще дигам големи тежести. Гледам ги отстрани, така анализирам, правя някакви работи. Обаче се усетих, че трябва да търся по-смислена информация. Почнах да търся всякакви всевъзможни книги. Тогава нямаше много книги на нашия пазар, намерих ги всички по всякакви начини. Антикварни книжарници търсех, ходих нагоре-надолу, писанията за фитнес и културизъм, вестниците, всички всевъзможни търсех по всякакъв начин. Много от случаите нямах пари да си ги купя от будката, затова какво ли не правих. Ходих, търсех, връщах хартия на вторични суровини, да мога да взема пари да отида да си купя вестник или списание. Поставих си, вече имах цел. Силовият трибой съчетава лежанка, клек и мъртва тяга. По това време спортът не бил особено популярен, дори нямало състезател или треньор в Бургас, от който той да се учи. Младият ентусиаст винаги следял карето силов трибой във фитнес писанията, за да разбере на какво ниво се намира. Волята му обаче не отслабнала и той мечтаял да бъде сред най-силни. Кандидатства в спортната академия НСА, класирайки се на последно място за треньор по силов трибой. Мести се да живее в София и отваря нова страница от живота си. За да може да плаща обучението и тренировките си, бургаският щангист имал нужда от работа и станал охранител в дискотека. Отивам в София, почвам на чисто, само ще тренирам и отивам там и виждам, че хубаво искаш да тренираш, обаче някой трябва да плати сметката. Тогава вече бях се позаиграл малко с моите герои мутрите. Бях станал една малка мутра, бях охранител, тогава охранителите правиха какво ли не. Общо взето живеех така двоен живот. Беше супер трудно това нещо. По лекциите заспивах буквално на тедрата. После в залата бях като пребит. Много труден етап. Но започнах да влизам в силовия трибой, да ходя по състезания и постоянно бях контузен. Нон-стоп травми. Почнах с най-лошото в този спорт. Скъсах менискус още на първата си подготовка сериозна. Оправих се след това, скъсах си гърдата, гръден мускул изцяло откъснат. Но въпреки всичко не се отказах. И в един момент започнах да вземам медали, да се класирам в челни позиции. Нямаше отделни състезания за младежи, аз бях младеж все още, състезавах с мъжете, с хора, които са много по-голям стаж от мен имат и много по-силни. Паралелно с това другия ми живот вървеше също при пореден такъв работен конфликт. Така един нож влезе в мен и излезе.
Негова мечта била някой ден той да има своя фитнес зала. Това се случва, когато един от най-близките му приятели, Светозар Чоролев, му предлага да управлява една от фитнес зали, част от популярната хардкор фитнес верига Джони Спорт. Залата била стара и занимарена и много трудна за стопанисване. Димо бил твърде неуверен как да я трансформира от нула, но знаел, че това е шансът, който не бива да пропуска. Знаел също и че има подкрепата на приятелите си. Намират го група състезатели, които искат да бъдат тренирани от него и така започва пътят му като треньор на силовата школа. Залата, върху която работи усилено и в която дори се налага да пренощува, се превръща в храм за него. Така момчетата от Джони Спорт кръщават и една друга легендарна зала – фитнесът в столичното 125-то училище, откъдето заедно стартират организирането на първия изцяло любителски национален турнир по силов трибой в България. Аз наистина живеех в мечтата си. Ходихме по републикански с по няколко коли хора, имаше приятели, идваха да ни подкрепят, имахме състезатели, които без проблеми печелиха републикански титли, на международни първенства ходихме. Беше страшно трудно, но то ми даде вече възможността да видя, че аз наистина мога да бъда треньор, мога да бъда добър треньор, мога да бъда резултатен треньор, мога по някакъв начин да се издържам с това нещо. Просто наистина това е моето нещо, това е моето призвание, моята мисия в живота. Да стане културист, това била неизживяната детска мечта на Димо. Поне до 2016 година, когато той влиза в режим на трениране по 5-6 часа на ден и започва да се храни с точните грамажи в точното определено време от деня. В културизма стана така, че спечелих още първото си състезание Купа Мечката, което беше и първото състезание, което изобщо някога съм гледал като дете. Точно се върнах в детските си години, когато вярвах в себе си, въпреки че нямаше някакви причини да си вярвам, обаче усещах, просто усещане. Човек трябва да се доверява на усещанията си. Спечелих още първото си състезание, след това отидах на републиканското, вече по-високото ниво, там станах втори, още на първото си републиканско. Класирах се за Балканско първенство, отидах на Балканското, станах трети, взех бронзов медал, много сериозна конкуренция с хора от къде ли не. Директно се записах да участвам на световно, въпреки че това беше още по-немислимо нещо. Отидах и на световно, там не можах да вляза в първите 10, обаче се наредих на световно. За пореден път си показах и на себе си, че мечтите могат да бъдат постигнати, ако работиш достатъчно здраво за тях. Искам да изкажа огромната си благодарност на моят треньор по бодибилдинг, Димитър Базотев. Това е човекът, без когото нямаше да мога да достигна до нито един от тези успехи, изобщо до тази форма. От самото начало влязахме в тази подготовка с огромно сърце и желание. Подкрепиме на 100% на всички състезания, дойде с мен до Испания, до Сърбия и къде ли не. Пожелавам на всички да се докоснат някой ден до такъв треньор и такъв специалист до себе си. Просто е уникално усещането. Благодаря ти много, База. Димо ми е помогнал да обичам повече себе си, като разбера, че изборите, които правя, зависят изцяло от мен. Един избор, който всеки от нас има, независимо дали е богат, беден, висок, нисък, красив, грозен, от малък град или от голям град, е той да е отговорен към себе си. Димо ми помогна да бъда по-добра версия на себе си чрез спорта. Като следващо предизвикателство, Димо се насочва към бягането на дълги разстояния. Така през 2013 година, заедно със своя приятел Иван Стаматев, се записват за обиколката на Витоша 100. Те решили, че това ще бъде част от подготовката им за преминаването на най-дългия пешеходен туристически маршрут в България – Ком Емине. Маратоните за мен започнаха като предизвикателство първо. Започнах да се предизвиквам, като си поставих за цел да просто да вървя повече и да бягам, но никога не съм обичал ходенето и бягането. Те са ми предизвиквали болка и дискомфорт. Специализирана подготовка по бягане за пръв път реших да проведа през 2019 година. Реших да се подготвя наистина по-сериозно и да участвам в маратони и ултрамаратони. Тази състезателна година пробягах обиколката на Витоша 100 за 11 часа и 13 минути, маратон Пловдив 42 км за 3 часа и 34 минути. В тази година пробягах и спринг 360, 6 часово бягане в парк, в кръг, 650 метрова алея. Бягаш в продължение на 6 часа, тогава направих 64 км дистанция. Участвах в рамките на тази година и в доста други състезания по бягане на различни дистанции, подобрявайки личните си рекорди на 3, на 5,
5, на 10, на 21, на 42 и на 100 км, може да се каже, че успях да изпълня целта си. Именно да бягам по-дълго, да бягам бързо, да бягам с удоволствие. Това, което най-силно ме привлече в спорта за издържливост, беше точно тази дълга и продължителна борба с себе си, понякога траеща часове наред. И успях без проблеми да се справя с няколко триатлонски предизвикателства през 2021, като например крос триатлона Утопия Ловско сърце в парк Росенец. Справих се успешно и с полувни маратони, полумаратони и други бегови състезания през годината, но безспорно така най-големия ми успех в триатлона до сега е успешното ми завършване на състезанието от веригата Ironman Коста Наварино. Това е Half Ironman дистанция, която включва 1,9 км плуване в открити води, 90 км колоездене, шосейно колоездене и 21 км бягане. Аз съм супер щастлив, когато мой състезател направи по-добър резултат от мен. Много. И във всички спортове, в които съм бил треньор, състезателите ми са правили много по-добри резултати от мен. Това за мен е много висок атестат за работата на един треньор. Значи ти може да се стигнал едно ниво като състезател, поради някакви причини да не си го надскочил, но нивото, което можеш да достигнеш ментално е неограничено. Дръж! Добре, пускай! От 6 минути, дами и господа, републиканския шампион по линия от НЕК Димо Бенев. Joyride, a hit and run. I thought I loved you and you thought I was fun. I'm moving on down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Should I look both ways before you cross me, baby? 'Cause I don't break for boys. I'm moving on.